пак съм на работа. Но поне тя говнари ще завършват сега. Последните ми ученици на поправителния. И сега ти ще завършват и ми е последен ден и аз тук сега ще се пенсионирам. Аз съм облечен с златна броня, понеже съм най-важен от всички. Ама никой. Къде ли съм? Сестро! Да. С костюмите ли трябва да ходиме? Естествено, нали, завършване, все пак. Какво очакваш? Дяволите. О, големе с отварата. Значи, заповядай. Тръгваме. Я хвърли малко водата да ни върви по вода. Моля? Пусни малко отвара да ни върви по вода. Супер. Да тръгвам. Уф, поне завършваме, ама... Ние в коя стая трябва сме? 31 ли? Не, там трябва да чакаме учителя. Ето ги и тях! Дами и господа, те влизат. Учителю, седи ли те? Учителю! Ай, с тия се лигави, отиди да завършваш. Отиди ти, бе! Веднага! Директорът къде е? Не лети! Фредичка! Ги скачай! Тук е училище! Защо така сядайте! Само съм ви чул гласа! Ще ви плеви отбой! Ма ще кажем на мама! Ще я плеви! Не я отбой! Ей! Ти не за мама ли, бе? Така, своята диплома, честито завършване за Даймът Сънитие. Супер! Моето завършване! Ето, заповядай, сега ще ти го дам. Заповядай. Защо не мога да ти го фреля? Вземи си един, имам колко си искаш в инвентара. Дай лище, моля те! Моля ви, учителю, моля ви. Ето. О, мерси! Това ви е лището. Ето ви Сега, дай да напиша още нещо. С GT29. Имаш меч! Не завършваш! Марш навън! О, братко, завърши зле. Така, свали меча, браво. Свали го или няма завършиш. Добре. Окей. Добре. Ви да си имате. Така, дай да пиша нещо. Вие не правете нищо, докато аз записвам. Добре, трябва да се бием. Няма. Разкажете, братко, аз са побитите. Аре, марш! Учителю, той иска да ме бие. Удрия, те пребих. Ударих я вече, срязах и крака. Добре, GT29 ще пребия отбой. Ела си вземеш той. Дай това, бе, дай си бем, ти си бати идиота. Завършването на малкия ми брат. Малки братко, Ела веднага, че ще пребия отбой. Ела, че ще пребия. Така, влизай, я ти дам дипломата, Така. Диплома за GT29, свали меч, че ще учиш пак. Ето. Довиждане. Баш! Не искам да ви вижда повече! Говнатки. Учителю, ще ни липсвате. Баш така! Говно. Ма защо? Аз ви бях любимата ученичка. Да, бе, всички сте такива. Махай се от така, Голяма зубърка.